Най-успешната и безпогрешната теория разказа ми. Тихите жени с мълчание постигат много, каза ми. Отвори за мен всичките врати, посвети всички женски хитрини. Колебанието мое изгони, сълзи поглед ти ми предложи. Говори и в ухото ми шепти, тази дистанция бързо ти скъси и неустоима пак ми покажи, че най-дълбоки са тихите води. Цяла вечер ти събираш погледи, играеш със сърцата им и в леглата им несилна ставаш ти, но бягаш като дим. Отвори за мен всичките врати, посвети всички женски хитрини. Колебанието мое изгони, сълзи поглед ти ми предложи. Говори и в ухото ми шепти, тази дистанция бързо ти скъси и неустоима пак ми покажи, че най-дълбоки са тихите води. Най-успешната, безумно грешната и мъжките фантазии. И достъпна си, хоризонтална си, разбира на мен си. Отвори за мен всичките врати, посвети всички женски хитрини. Колебанието мое изгони, сълзи поглед ти ми предложи. Говори и в ухото ми шепти, тази дистанция бързо ти скъси и неустоима пак ми покажи,